приветствам организаторите на събитието, благодарим за тази важна конференция, която наистина мястото е в Пловдив, защото устойчивостта на развитието ни подхожда. Аз съм много доволен, защото за първи път виждам форум, който разказва за градската среда по един много убедителен начин. Пловдив заслужава да бъде пионер, както във всяко едно отношение, това така и в темата ESG. Устойчивостта във всеки един аспект трябва да бъде засяган и да фигурира във всяка една фирма, всяка една компания, която има визия за бъдещето и желание за развитие. Мисля, че много полезно за аудиторията. Супер ентусиазиращо беше специално за мен и да чуем много други гледни точки в една наистина обединяваща тема. Много се радвам, че има толкова хора, които има интерес на зелената тема и че имат желание да оставят нещо за следващото поколение, което е по-полезно. Искам да кажа, че съм изключително впечатлена от формата и смятам, че ще сте трендсетър в този род събития и не само трендсетър, а ще станете стандарт.